Здравейте, приятели! Вижте каква хубава шапка имам, при това сложена наопаки, защото в днешно време е много добре да изглеждаш като лумпен. С нощи видяхме поредна лумпенска безумна изява, която е грозилище за нашата държава, грозилище за нашата политика, но най-вече е оценка за умствения капацитет на голяма част от гражданите. Същи тези граждани, които гласуват за политиците. Ще започна с заглавието на това видео. Каква е разликата между Боби Михайлов и Димитър Бербатов? Това е разликата между залязващата и изгряващата лъжа. И казвайки това, си навлякал гнева на много хора, обикновени хора, заблудени, които илюстрират общото ниво на тъпоумие и глупост сред обществото, което може би си заслужава и политическата надстройка. Защото с такива тъпоумни избиратели, които ясно се видяха вчера под формата на футболни фенове, една демокрация няма как да работи добре. Аз съм човек, който винаги се стреми към едно единствено нещо. Към истината. Така че вчера, когато почнаха забележки към мене, добри, по-полека, хората ще спрат да ти купуват книгите, или излагаш се, Боби ли крепиш, или разни такива, искам да ви кажа едно нещо. Не крепа нито Боби, нито ме интересува кой ми чете книгите. Ако иска никой нищо да не чете. Не ме интересува кой харесва Възраждане, кой харесва Корнелия и кой харесва Бойко. Мен ме интересува едно единствено нещо. Истината. Винаги казвам само истината и ще продължа да я казвам. А тя е, че вчера стана един грозен погром. Виновник за него е Димитър Бербатов в комбинация очевидно с правителството, защото феновете и лумпените са под пълния контрол на правителството. И те се пускат точно за такива провокации. И в очевиден опит да се превземе Българския футболен съюз. Което няма да е никаква промяна, защото промяна, осъществена по този начин от такива хора, няма да доведе до нищо по-добро. Но преди да коментираме политиката и футбола, разбира се, не забравяйте да четете книги. Днес ще представя романа Девети, защото в 18:30 имаме среща с читатели в читалището на село Правешка Лакавица. Поканени сте. И мисля, че в родния край на Бай Тошо, романът Девети, в който той е положителен герой, заслужава първо място. Това е книга за ранния социализъм, когато истински се градеше държавата, наливаха се основите и се работеше за народа. Четете книги, за да не ви лъжат. Сега, днес трябваше да имам доста по-сериозно предаване, свързано с външно-политически приоритети, Русия, Близкия изток и така нататък. Неща, които обективно погледнато са по-важни за България от съдбата на Българския футболен съюз. Но заради вчерашната грозна изява и понеже имам вътрешна непоносимост към хора арогантни, които пренебрегват всичко и всякакви правила само и само да се доберат до някакви постове, и затова се наложи и вчера вечерта да се ядосам и днеска ще се ядосам с ясното съзнание, че много от вас, понеже те същите телета, като тия, дето ги използват по улиците, няма да ме одобрите. Но отново казвам, за мен важна е само и единствено истината. Ще започна с статията на една колежка, която е една от малкото хора, които мисли, и която задава въпроса всички тия нападки срещу полицията, които тръгнаха сега, за какво са? И тези лумпени идиоти и всякакви уроди там, които са по улиците, може би трябваше да ги оставят да громат и да рушат целия град. Това ли? Хубаво го е написала госпожа Томова. Прочетете го. Аз ще добавя още нещо. Димитър Бербатов, човекът, който
арогантно изостави националния отбор, правейки се насърдит, т.е. изостави България. Човекът, който оплю България, докато гонеше постове в Англия, и човекът, който го изгониха от всякъде на запад, защото го видяха, че за нищо не става, и дойде да прави кариера в България, а той преди това направи много опити да си намери работа в чужбина. Включително това оплюване на България пред сайта на Manchester United, четен от хиляди хора, за да им се хареса на западняците, да се изкара жертва и да го назначат някъде. Този човек, който опита футболен преврат на конгрес, след това си направи бутафорен конгрес, този човек сега стои и зад тези поредни размирици, които бяха организирани с цел да бъде свалено ръководство на Български футболен съюз. Извинявайте, но човек, който по този безобразен, безогледен начин се стреми към властта, ви уверявам, че е по-зле от тези, които са на власт. Аз съм категорично за промени в Българския футболен съюз, но ако ще избирам между Боби и Барбатов, предпочитам Боби. Защото такива безумия Боби няма да направи. Но още по-интересно е нещо друго, което трябва да знаете, да припомня под чий контрол са футболните хулигани. Да припомня какво представляват тези хора. Футболните хулигани, това е едно сборище от боклуци, дребни наркопласьори, доносници на полицията, дребни кръци, джепчи, такива кръци на коли, които са извън контрола на мафията, побойници, престъпници и така нататък. Това е измета на, не само на обществото, но измета дори на престъпния свят. Това са хора, които имат досиета в полицията и които могат по всяко време да бъдат прибрани и арестувани и вкарани в затвора. Но което не се прави, защото полицията ги ползва, властта ги ползва, когато и трябва те за такива цели. По време на протестите срещу Бойко Борисов, точно такава лумпенска агитка нападна полицията, за да може полицията след това да смаже самия протест и да вдигне блокадите на Орлов мост. Това беше смисъл. Та тези хора са под инструкция на властта и по нейно указание се включват. И в случая, след вчерашното изказване на премиера Денков за оставка на БФС, изказване на спортния министър, вечерта изказване на Бойко Борисов и този така наречен протест, тези хора, не целият протест, разбира се, повечето в протеста са полезни идиоти, но малките групи лумпени са пратени там наистина за да нападнат полицията, да го окървават и да предизвикат по този начин евентуално някаква оставка. Сега не знам дали Боби ще подаде оставка, напълно възможно и това да стане. Той при предишен политически натиск от Бойко Борисов, знаете, че подаде оставка. Не изключвам това да стане, но това, за което правя това предаване, е да ви кажа, че идват още по-големи боклуци. Защото ако си мислите, че арогантен тип като Барбатов ще е нещо по-добро от Боби, човек, който презира България и който така се отнася към хората, който говори, ще ви оправя футбола, ако мислите, че той ще е нещо по-добро от Боби, който поне преди да го изберат за шеф на БФС, се държеше изключително възпитано, той всъщност и сега се държи възпитано, просто вече прекалява с алкохола. Ако мислите, че Барбатов и шайката му са нещо по-различно, доста бъркат. И цялата работа е в момента да се превземе БФС. Между другото, аз не разбирам защо опряха до БФС. Това е една малка организация. Нейният общ бюджет е 20 милиона лева на година. Това е царството на Боби. Бюджета дори само на Лудогорец е по-голям от тия пари. Бюджетите на всички футболни клубове в А-група са 10 пъти общо взето по-големи от бюджета на БФС. Тоест реалните пари в футбола, включително от спонсорите и така нататък, реалните пари са в клубовете. Там са и далаверите с футболисти, БФС не взима пари от трансфери, там са далаверите с черното тото, БФС не участва в черното тото. Там са проблемите на футбола. И естествено при такива проблеми, при такава поквара, която тръгва от самите клубове, накрая да обявиш председателя на БФС за виновен, е малко смехотворно. Нищо няма да стане, ако смените Боби.
Според мен дори по-добре ще стане. Защото като гледам упоритостта и нахъсаността на Бербатов да превземе централата, и то след като Бербатов никой не го бръсне за слива никъде по света, и след като Бербатов го изгониха от Манчестър Юнайтед, защото не тичеше, защото един мързеливец, лентяй, Бербатов има страхотен талант и ако тичеше, щеше да стане по-голям играч от Роналдо. Щеше да вземе златната топка и то не еднократно. А той какво разхожда се по терена? Изправо сър Алекс, дето беше платил някакъв огромен трансфер. 30 милиона паунда. Това беше един от големите трансфери за това време. Беше ядосан, че дал толкова пари за той Лиглю. Има талант. Когато излезе да рита, от примерно матча срещу Ливърпул, когато им направи хет-трик, като иска да рита, може. Ама много рядко иска. И в националния отбор беше същото. А такива играчи с много по-малък талант от него, като Роналдо. Роналдо е играч, който има много по-малко талант от Бербатов, но е много дисциплиниран и много труд полага. Виждате какво постигат. Като Меси, дори като имаш един съотборник на Бербатов, Чичерито, с много по-малък талант от него, обаче тича като лут. Руни тича като лут. И върши работа. А нашия има талант и мисли, че всички трябва да го галят. Да галят, ако тичаш. Стоичков има по-малък талант от Бербатов. Ама Стоичков е звяр. Като излезе на терена, ще схруска врага. Не го интересува нищо. И видяхте какво постигна. С Барселона 5 шампионски титли, шампионска лига, четвърти в света, лидер на отбора. А Бербатов какво? Разхожда се по терена. И все някой му е виновен, все някой му е длъжен. И този човек, който естествено западното общество е много прагматично, трябва да знае. Той е много прагматично до цинизъм. Като видят, че някой не става, те много бързо се отърват от него. Сега така ще се отърват и от Зеленски, между другото. Отърват се. Виждате, че Бербатов го изгониха от Юнайтед. Не направи нищо повече в футбола. Не са го взели дори за помощник треньор. И сега е дошъл тук на българска почва да се прави на герой. Уверявам ви, че Боби, който все пак постигна нещо сериозно във футбола и стигна четвърто място в света и беше добър футболист, в момента се справя 100 пъти по-добро, отколкото се справя Бербатов. Е, това искам да ви кажа, че не всяка революция ще доведе до нещо добро. И затова много ме дразни това, което стана вчера. Този погром, който е очевидно на участие на властта срещу БФС, но без да се предлага нещо съществено ново и реално. Гледайте какво става тук. Игурките полицаи ядат и те бой без да са виновни. А е това едно от най-циничните неща. Когато народът не те иска, нормално да си тръгнеш. Добре бе, а вас народа в правителството иска ли ви, министре? Някой иска ли с глобката? Някой иска ли да се осъществява това, което Киро изпя на запис? Вие сте 100 пъти по-корумпирани и по-крадливи от Боби, защото имате достъп до много повече пари. И вие сте самия символ на корупцията и на покварата. Нима народът ви иска. Ето, като народът не иска, нормално си тръгнеш. Ами тръгвай си, бе, министре. Тръгвай си, дай личен пример. Кой иска сглобката? Ти си част от сглобката. Та, исках да ви кажа, че често казано не разбирам защо всички се вцъклиха толкова в този футболен съюз, при положение, че там парите са доста малко и че нещата зависят основно от футболните президенти, които държат много повече пари, които участват и в много повече далавери и които са основната причина и да няма протекционизъм в футбола. Може ли Боби или дори Бербатов да въведе протекционизъм в футбола, т.е. да ги застави да ползват български играчи, като това ще им намали печалбите? Гришата няма да мога ходи да обикаля по Аржентина и да внася евтини играчи. Никой няма да обикаля по Африка, ако трябва да отглежда българска школа. Кажете ми, това ще го разрешат ли босовете? Ще разрешат ли босовете на футбола да се спре рекламата на хазарт? Ми това е едно от най-позорните неща в България в момента. Спорта, който е символ на здравето, нали, спортуваме за здраве, да се издържа от хазарт. Тоест, на какво учим децата? На какво учим феновете?
На това да има футбол и след това да ходят да въртат, да търкат билетчета и да въртат ротативки. Това ли? Ами той хазарта е болест, не знаете ли? Хазарта е психично заболяване. Може ли такъв символ на здравето, какъвто трябва да е спорта, нали, това е основният смисъл на спорта, да се спортува, да се движиш, да се развиваш, да имаш постижения. Може ли смисъла на това да е да се финансира от хазарт и да ти казват утре ходи и залагай? Лекуваме физическото здраве, разваляме психическото. И като имаше идеи да се забрани рекламата на хазарт, която е забранена в много държави по света, всички нормални държави, кой скочи? Футболните деятели, включително Боби. Тогава бяха заедно с Боби. И аз да питам Бербатов какво мисли по този въпрос. Е, ако Бербатов каже нещо по този въпрос, че за забрана на парите от хазарта в футбола, отивам и аз да протестирам. Айде, нека да го каже. Да спреме парите от хазарт, които са абсолютно позорища. Между другото, аз живея тук близо до един малък детски стадион в района на Бан. Там рекламата на хазарт дори е закрила по този начин оградата, че като по улицата близката минават коли, те не виждат излизащите деца от стадиона. И писах на полицията, писах на общината да махнат тая реклама, защото да може да се вижда кога там има хора. Децата изкачат буквално от 50 см пред колите. И викам, караме бавно там, вярно, ама някой път някой ще блъсне някого. Нищо не направиха. Един път вятъра я бутна тая реклама, а се зарадвах и след това я възстановиха. До толкова са важни парите от хазарта, че дори за безопасността рискуваме. Питам Бербатов, ще махнеш ли парите от хазарт в футбола? Ще ги махнеш ли? Ще отрежеш ли половината бюджет на футболните отбори? Ще забраниш ли вноса на играчи с някакви мерки? Ще пуснеш ли някой да следи треньорите, дето взимат рушвети от родителите и пускат не най-добрите млади играчи в детските школи, а пускат тя, дето плащат най-много? Това ще го направиш ли? Или само ще говорим едно, ние ще борим корупцията в българския футбол, Боби е Бакук, това, това, тук, нали, ние, тук, ново начало. Бербатов няма никаква програма. Бербатов нищо не предлага, освен че сочи с пръст Боби, дето всички го знаем. Ами аз мога да соча с пръст Боби. Ето ми го пръста. Соча с пръст Боби. Боби, ти си виновен за всичко. Искам да стана президент на БФС. Ако така ще става. Скъпи приятели, трябва да знаете, че не всяка революция издига най-качествените хора. Често се получава и обратното. Френската революция изтребва краля и висшата аристокрация, но първите поколения революционери са пълна катастрофа. Стига се до невиждана корупция, до някакви безумни управления тип директория, с някакви директори, някакви безумни, и накрая на хората им писва и издигат нов крал под името император Наполеон. Не всяка революция е за добро. Трябва да се махне Боби, но трябва да избереме някой, който ще направи нещо различно от Боби. Ако избереме просто някой, който търси някакви лични амбиции и се стреми чрез България и чрез българския футбол да постигне някаква лична кариера, извинявайте, Бербатов отказа да го прави през България. Когато му стана изгодно, напусна националния отбор вместо да рита с него. Какво ще му пречи утре да зареже интересите на българския футбол и да започне чрез БФС да обслужва чужди интереси или своите интереси? Вече го е правил. Аз не съм футболен деятел. Не мога да кажа кой трябва да стане президент на БФС. Дай да знам, може би Георги Василев трябва да стане. Помните ли го? Един много добър треньор. Където е бил треньор, винаги е имал успехи. Не знам, може би той трябва да стане. Може би Любо Пенев трябва да стане. Той преди години беше кандидат.
Може би трябва да стане, защото Любо Пенев се доказа и като футболист, беше добър футболист, след това се доказа и като треньор, доказа се и като принципен. Любо Пенев се доказа като принципен, като едни футболисти в ЦСКА там пияници се напиха и се изложиха, той ги изгони от отбора. И след това собствениците на отбора изгониха Любо Пенев, защото не им е изгодно да им блокира така звездите и да не могат ги продадат. Но той беше принципен. И не цепи басмана никого. Ето, него го служете за президент. Не знам. Не мога да ви кажа кой трябва да стане президент на БФС. Но мога да ви кажа кой не трябва да е президент. Не трябва да е президент Бербатов, защото го виждаме какъв е и заради начина, по който се стреми. Още древните гърци, първите така радетели на демокрацията, са казали, че най-малко трябва да бъде избиран този, който най-много се стреми да бъде избран. Тоест, когато гласуваме, внимавайте като гласувате, да, тези, които най-много се стремат към властта, те са най-големите бокуци. Това се вижда и в политиката. Между другото, вчера коментирах, естествено, повечето простолюдие телета. Аз нееднократно съм казал, че е така, защото то е така. То се видя и вчера по това. Ме нападна, но имаше и разумни гласове и една от най-разумните реплики беше: абе, добри, Бербатов е като Кирчо и Кокорчовците. Ще дойде, ще натрупа нови дългове, ще разори държавата и ще си тръгне. И такова сравнение наистина между Кирчо и Кокорчо и Бербатов не може да е по-близко. Дойдоха да спасят България и видяхте до какво ни докарах. Между другото, днеска Кирчо Кокорчовците са поискали оставката на БФС, официално политически натиск, за което може да си навлечем гнева на УЕФА. И едновременно с това са поискали оставката на собствения си министър на вътрешните работи. Ами той е ваш това министър, как може публично да му искате? Ами уволнете го. Вие сте го назначили. Лумпените са под негов контрол. МВР ги е пуснало. И той едва ли го е направил без вас? Без да ви пита. Вие правите този комплот срещу Боби Михайлов. Вие сте виновни, сам министър е виновен и БФС е виновен. Между другото, ако сега Боби подаде оставка, може да си навлечем сериозни проблеми, защото УЕФА следи политическите намеси в футбола и преди години имаше проблем с Полша, където по подобен начин властта се намеси и след това Полша за години беше изгонена от всякакви европейски турнири. Тоест един вид Боби може в момента да няма много избор и да е длъжен да стои, за да спаси футбола. Ако напусне и ако някой вдигне джабала пред УЕФА, вижте, тук под политически натиск напусна, министри го заставяха и УЕФА може да ни накаже. Не знам, разбира се, може и да напусне. То на Боби може да му е писнало вече от глупости. То не е толкова лесно 18 години и всички тебе да те сочат, като знаеш, че от тебе много малко неща зависят. Па, може и да напусне, не знам. Но това, което ви предупреждавам, е, че ако дойде Бербатов, няма да стане по-добре. Разбира се, не искам да ангажирам никой с мнението си, за да не ви лъжат, четете книги. Днеска в Правешка лакавица ще започнем с представянето на тази книга. Времето, когато се строяше държавата, в което се строяха и стадиони, между другото, от тогава до сега нямаме построен нито един нов стадион. Тоест дори по това Байтошо ни е задминал много. Ще ви очаквам да дойдете. Няма да говорим там за футбол. Надявам се, не ми зададат такива въпроси. С глупости не ми се занимава. Ще говорим за книги. 18.30, Правешка лакавица. Заповядайте. И разбира се, ще наблюдаваме събитията. Ако има нещо интересно, ще се включваме. Но най-важното е мислете. Мислете сами. Мисленето е превърнало маймуната в човек, а маймуната все пак е била малко по-високо от телето.